От заживели щастливо за вечни времена до заедно сме заради децата и ипотеката. Какво се случва след сватбата и раждането на децата? Колко дълго е, докато смъртта ни раздели в 21 век? Когато със съпруга ми взехме решението да се разведем, той каза: ако не беше психолог и не се занимаваше с терапия, нямаше да се разделим. Вероятно е прав, но ако не беше цялата тази психотерапия, със сигурност нямаше и да се омъжа. Днес фокусът е върху семейните двойки с деца, които се разделят или развеждат. Причините да разгледам тази тема са две. Първо, бих искала да подкрепя други семейства, които преминават през трансформацията на раздялата. Втората е да предложа един по-необичаен, но обичащ поглед върху темата, тъй като обществото ни все още я стигматизира. Лично усетих социалното осъждане, последното, от което хора, преминаващи през травматично събитие, имат нужда. Всяка стигма в основата си е страх. В този случай страх от разпадане на семейството като структура, от изоставени деца и разбити животи. Разбирам го и съм наясно, че до неотдавна разводът беше символ на провал. Сега знам, че раздялата може да бъде мост, а не стена.